Внимание! Здравствуйте, из России. Мы горды быть сегодня в Мемфисе, который является четвертой самой опасной городе в Америке. Если вы постараетесь, вы сможете быть первым в следующем году. Now, America rise for the man invading WWE. The Bulgarian brute, the super athlete Alexander Rusev. Rusev, Putria. Rusev, Machka. This is Memphis. We barely speak English. What the heck was she saying? Rosie the Donner's down. Mono was speaking Russian. Вашата страна е пълна със слаби и микушави хора. А аз съм силен. И моето име ще бъде запомнено с хиляди години, защото съм български юнак. Аз съм бруталният българин, суператлетът Александър Русев.